Здравейте хора, аз съм Мартин. Днес ще играем на една игра на гатанки. Тя се казва Умен ли сте? През коя година свърши Първата световна война? Това въобще не съм го чул. Я пробваме нещо. Не знам. Да. Не. Кое? Трябваше да натисна от той. Казва се, че формата на Италия прилича на бутуш. Поради каква причина компасът няма да работи на Луната? Липса на вода, не. Ниски температури, сложен релеф, липса на магнитно поле. Не съм го чул, или? Кой? Липса на... много съм си. Хора, тук светя с една запалка, понеже няма кружка от туалетната. Светлината, годината се отнася за... или некое разстояние. Флагът на коя страна не съдържа син цвят? Япония, Гърция, Уругвай, Естония, не Естония. Да, Япония. Как се нарича човек, който обезврежда бомби? Сапюр, мутра, пласьор, жогьор, бублик. Японско ястие, приготвено от сурова риба и рис. Кажи нотане. И суши фиго. Той? Да, суши. Кой континент е разделен на най-много държави? Австрия, Европа. Кой? Африка. Той не съм го учил. Колко квадрата биатлон е вид знаме спорт, кой съчетава да. Как? От коя част на канелоното дърво се изготвя популярната коралиста смач.
Това... Не. Кора! Банал съм смутен. Кой от тези плодове не расте на дърво? Ябълка. Гроздето расте, портокал, не знам, пашкот, не знам. Не. Грозде, ама гроздето расте на дърво. То расте на храст. Нил Армстронг и един аз натиснах. Нов път. Натиснах грешно. Температура. Колко квадрата има на страната на шахматната деска? 64. Да. Колко нули има числото трилион? 12. Кое е най-голямото животно в света? Косатка, жираф, слон, синкит. Коя е най-популярната спортна игра? Волейбол, футбол. Коя жена политик е известна като желязната лейди? Ти не го знам. Осъм. Кое прилагателно се използва за описване на панорамни гледки от високо на птиче око? Аз не знам някои от въпросите. На какъв език са говорили древни римляни? Латински, италиански, древен римски? Не. Латински! Колко фигури се използват в играта шахмат? 60. Колко? 300. Приложението ти пика. Той не го знам. Но кой е? От домата. И това е последното. Коя е столицата на Румъния? Кажи е София. Букурещ. Букурещ е български. Не, със сигурност е Будапеща. Будапеща, някакво друго да е. Ама чакайте малко да помисля за всеки случай.
очаквайте, ще ползвам чужда помощ. Мамо! Ще питам. Мамо, коя е столицата на Румъния? Будапешта. Не. Букурещ. Тук ще приключим епизода. Аз бях Марти. Надявам се да ви е харесал и чао. И чао.